Към Япония сега, където повишено съдържание на радиоактивен цезий беше открито в почвата на две префектури на около 200 км от авариралата атомна централа Фукушима-1. Нивото на цезия за сега не налага необходимостта от евакуация на населението. Подробностите от международния ни редактор Милена Танасов. Замърсяване от 30 до 60 хиляди бекерела на квадратен метър е установено в почвата на Тиба и Сайтама. Двете префектури граничат с района на Токио и са отдалечени на 200 км от злополучната АЕЦ Фукушима-1. За сравнение, след Чернобилската катастрофа от 1986 за радиоактивно заразени се смятаха районите с замърсяване от 37 хиляди бекерела. Задължителна евакуация на хората обаче се извършва при ниво от 550 хиляди бекерела на квадратен метър. На места в Тиба и Сайтама установеното равнище на фонова радиация достига 0,5 микросиверта, което сериозно превишава нормата за човека от 0,2 единици в час. По-рано японското правителство съобщи, че за първи път са били открити и малки количества плутоний 239 и 240 извън района на Фукушима-1, които за сега не бива да будят безпокойство.